Ето за това. Тя може да ги бие на момчета, тягайте се. А на тях трябва две. Плави! Ари, Иван, тягай се. Отправи с капитан. Пласираме! Сега ги опънах. Сега ги опънах. Ти папарак. Няма и да спежат. Пласирай! Трескоте. И пътка там ги не ръчак. Топката е зад кошунета! Пълен шак. Обаче не спъца ти ова човек. Изгорека, май. Много и го. Чакай да не говоря. Валко, пласирай една топка! 11-10, нали? Само трябва само три. Тя е мен. Колко да стане? Учи малко. Пласирай една топка! Пласирай една топка! Една топка пласиране! Добре, колко си чакаме? Няма ли време някакво? Една минута има! Да играем играта. Това е! Е, това е! Стоп! Стоп! Аз! Стоп! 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 Аз!